Здравейте, казвам се Иван Пенев, работя като шофьор самолет обслужваща техника на летище Бургас в отдел перон обслужване и карго. Работата е много динамична и интересна, предлага добро заплащане и доста гъвкав график. Екипът е изграден главно от млади хора, млади момчета. Работата се състои в разтоварване и товарене на самолети и сортиране и приемане на багаж в багажни хали. Работя от 5 години тук и съм доволен от заплащане, от условия и от преките началници. Здравейте, аз съм Пеню Пенев. В перонен отдел и карго работя. Разтоварваме и товарим самолети. Работата е доста интересна, работим доста близко до самолетите. Главно персоналът е от доста млади момчета, доста интересна е работата. Също така имаме тук и фитнес зала, което е предимство. И надявам се да ви хареса тук при нас.